Отбора на сините легенди ще бъде воден отново от наставника на сливнишки герой Венцислав Рангелов. Аз съм Филип Боков и имам невероятната възможност да коментирам това шоу за вас. А тук виждаме и спорната топка, как се реши кой отбор да получи право да владее топката пръв, точно по баскетболни правила. Елин Топозаков сега към Даниел Боримиров. Към Станислав Ангелов. Павлин Иванов изчисти в тъч. Освен на Павлин Иванов за отбора на баскетболистите играе Филип Виденов, Карамфилов, Тите Папазов е на врата и Димитър Ангелов. Тони Дечев също е на терена с номер 32. Виждаме и атмосферата, която създават сините фенове. Бенгалски огън. Погрижили се организаторите да няма димки и факли. А тук виждаме и първия гол в матча. Дело на Станислав Ангелов след асистенция на Даниел Боримиров. 2-0 вече резултатът, тъй като, както ви казах в началото на матча, този гол се брои за 2. Тони Дечев сега владее на линията за 3 точки почти. Георги Иванов обаче му отнема. Между двама е Георги Иванов. Търси свой съотборник. Подава към Йолов. Отново Гонзо владее. Даниел Боримиров. Към Елин Топозаков. Георги Иванов. Топозаков. Отново Боримиров. Сега Христо Йолов. Удари. Втори гол на Станислав Ангелов. Вече 4-0 резултата. Полза на сините легенди. Личи си, че бившите футболисти на Левски са по-опитни с футболната топка. Но може би баскетболистите все още влизат в матча. Гошо Гинчев вече сложи вратарската фанелка и ще застане под рамката. Христо Йолов загуби и сега Павел Иванов. Йолов. Боримиров. О, какъв финта Боримиров между краката на Павел Иванов. Прокара той топката. Опита Павел Иванов технично с пета. Не се получи обаче. Георги Иванов към Даниел Боримиров. Боримиров ще успее ли да пробие? Много трудно му бе. Филип Виденов между трима се опита да премине, но Георги Иванов му отне топката. Христо Йолов много технично пропускна. Даниел Боримиров с неточно центриране. Георги Иванов. Избиха му защитниците на баскетболистите. Тони Дечев към Павел Иванов. Георги Иванов отново ще успее ли да вкара Георги Иванов към Боримиров и Тите Папазов с невероятно спасяване. А сега виждате къде отиде вратата на баскетболистите. Христо Йолов отново показва своето чувство за хумор, заради което обаче получи жълт картон. Премести вратата, но това не помогна на неговите съотборници. Веднага бе видян от главния рефер. Георги Иванов пропуска. Тони Дечев се намеси, но Гонзо отново е с топката. Даниел Боримиров ще успее ли да вкара? Георги Иванов към Боримиров. О, Тите Папазов с поредно спасяване. Хвърли се самопожертвователно. Дори отмести градата. Но с цената на това той предотврати гол в своята врата. Карамфилов много добре се освободи. Много ударът му среща градата на Гошо Гинчев. Христо Йолов към Гинчев. Вратаря на сините се бе включил напред, но така и успя да помогне на своя отбор в атака. Тук възможност за Филип Виденов и Елин Топозаков се намеси точно на гол линията, за да предотврати гол. А този удар на Даниел Боримиров
Премина в страни от вратата. Станислав Ангелов към Боримиров и Павел Иванов с поредна намеса. Много точно. Сега Тони Дечев към Филип Виденов. И в крайна сметка Тони Дечев бележи. Тони Дечев бележи буквално добута топката във вратата на Гошо Гинчев. И резултата вече е 2-4 в полза на легендите на Левски. Георги Иванов с топката. Христо Йовов към Станислав Ангелов. Избита му е топката от Димитър Ангелов. Станислав Ангелов към Георги Иванов. Станислав Ангелов отново владее към Елин Топозаков. Даниел Боримиров. Не успя Даниел Боримиров. Тите Папазов е много сигурен на вратата. Тони Дечев към Димитър Ангелов. Много технично Митко Ангелов се опита да подаде с копване, но подаването му не сполучи. Тони Дечев отново в атака за баскетболистите. Към Карамфилов. Загуби обаче Карамфилов. Митко Ангелов отново отнема в центъра. 1-1 с Елин Топозаков към Карамфилов. Неговото подаване към Филип Виденов не се получи. Ще има тъж за баскетболистите. Филип Виденов към Карамфилов. Йово сега отнема, опита от центъра да преодолее Тити Папазов, но ударът му бе неточен. Павел Иванов сега излиза, за да отстъпи своето място. Алекс Симеонов замери Павел Иванов. Капитана на сините отстъпи своето място, за да си вземе глътка въздух на пейката. Елин Топозаков владее. Георги Иванов губи от Филип Виденов. Удар на Виденов, който се удари в баскетболния кош. След малко ще има възможност Виденов да се изяви с баскетболна топка. Като че ли избърса в тази ситуация. Отново Гонзо владее. Но загуби Карамфилов. Не сполучи с подаването към Алекс Симеонов. Васил Евтимов се появява на вратата на баскетболистите на Левски. Много висока е Васил Евтимов и едва ли някой ще се опитва да го прехвърли. Човека, който игра както за националния отбор на България, така и за този на Франция. В този момент свърши първото полувреме. Футболната част от този двубой. Крайният резултат от това първо полувреме е 4-9 в полза на сините легенди. А след малко продължаваме и с баскетболния двубой между двата отбора.